И здравейте хора, днес ще снимаме клип с нещата, които си поръчах от Тему, вече тествани и вече готови за показване. Ще си покажа изцяло тази кутия, но вие знаете, тъй че само нещата от Тему. Ето тази примамка, която мисля, че е за щуки. Не знам точно на коя прилича. Харесва ми доста, тествах я, доста лесно се води. Не съм хванал на нея обаче. И продължаваме. Ето тази жабка за щуки, също я тествах. Води се, що года е лесно, до някаква степен. Тя е силиконова жабка, ето я. Тя е за над повърхността. Много е добра, поне за мен. Чакайте малко. Тая сте я виждали, затова не ви я показвам. Както и другата. Един попър, отново за щуки, води се лесно. Издава много яки бълбукащи от тук. Води се средата. Или по-скоро отгоре, над. Един воблер го изгубих вече на реката, защото не на реката, на гила. Ето един друг воблер. Реалистичен. Не знам точно за какви риби, аз го пробвах за щуки. Не хванах. И така ще извадя. Ще я покажа и нея. Ето една примамка, която също не знам за какви риби е. Не я тествах за щуки, мисля, че е за морски риболов. Може и да е за щуки, защото отвън е дрънчи. Не съм сигурен, не съм я тествал, аз не съм морски риб. Ето тази. Мисля, че тази е за щуки с много голяма отпред лопатка. Това са воблерите. Ако не броиме и... Чекайте само да си наместя камерата. Окей. Имаме една цикада. Не знам за какви риби, мисля, че е за... Не мога кажа. Тук вече не мога кажа. Ще ви изложа и... Не мога. Ще ви изложа. Ето тази клатушка. Мисля, че или за пастърва, или за кленче, но... Кефал, клен, едно и също е. Имаме една разцветка, тази е за пастърви. 3,5 грама златна, тази е за пастърви. Кукичката е тази с контра. Много интересно защо е с контра. Да, съм си хубава с други места. Ето още една 3,5 грама сребриста. Същата е, просто е сребриста. Това е от тази кутия. Покажа отново. Тези блесни, които накрая ви показах, са по-към дълбокото. Втората кутия са всичките ми блесни. Но ще покажа само тези от Тему, естествено. Ето тази. Блесничка. Отново е или за кефал, или за... Може за костур да стане всъщност. Това не е за пастърва. Това не е за пастърва, сигурен съм. Това дори не е клатушка. Това не е за пастърва. И миналото, значи съм визуал, това не е за пастърва. Не мисля, че е поне за пастърва. Знаете ли какъв е проблема, че Тему не си върши много добре работата, както гледам. Сега ще продължим. Само да се оправя тук. Или трябва да го махна, или куката ще ми се откачи, ще ми се строши на втория каст. Нищо. Ето. Ето ако успее да фокусира камерата, има едни издутинки. Не всички са от Тему. Не всички. Повечето блесни са. Може би само 4. Другите не са. Те са от друго място. Взел съм си 4 блесни от Тему. Сега ви покажам новите неща, които съм си взел. Взел съм си 4 блесни от Тему.
2 воблера, не всички воблери също са от тему, 2 воблера и няколко силикона, може би 10. Някъде там. Ето една много хубава разцветка, тази е за... Не знам за какви риби, сега ще ви изложа, но... Все пак ще се опитам да позная, или е за кленчета, както я гледам, или е за... Или за пастърва или костур. Не, за костур няма стане това. Ето я, да и видите издутинките. Отгоре има рибка, ако успее да фокусира камерата, ще я издам малко назад. Ето тази от тему. Сребърна. От тия деца много странни. Също не знам. Всичките ми блесни не знам за какви риби са. Тази също е от тему. Тя не знам колко грама. Мисля, че е 3,2. Но не съм сигурен. Имаме ето тези, които не са от тему. И двете не са от тему. Ето я. Това е сребърната. И има издутинки, те се виждат, би трябвало. Тази сложих такова. Те ми дадоха около 20 такива и аз реших да изложа едно такова. Даже после мога да... Ето едно. Което не съм сложил никъде. Ето издутинки, същата клатушка, напълно същата, просто е различен вид. Ето имам още едно такова. Да, ето тук даже имам още едно. Разхвърляни са ми по кутията всичките от тях. Това е от блесните от тему. Там ви само новите. И другите, които не са от тему, двете. Блесните почти всички са ми от тему. Тук имаме силикони. Това е също клензи май. Поне така мисля. Като го купувах това от магазина, това не е от тему. Това съм ви показвал, но... Ето този също не е от тему. Бая не са от... не, този е от тему също. Май. Да, този е от тему. За костури. Имам още един такъв за костури също. Другата кутия имам още от тях. Ето този не е от тему. Както и си взех 3 от тях. Този не е от тему, даже съм сложил джиглова. За костури отново. Този има от тему, но не знам за какви риби. Не мога да ви кажа за какви риби, май от тему. От тему е, да, ама не знам за какви риби, нямам си никаква представа. Няма как да знам. Ето, същата разцветка, тази не е от тему, тази е за штуки. Ето я няма бяла разцветка, отново не е от тему. Те не продават такива, поне не съм виждал аз. Имаме още една, още две имам, но няма да ви показвам. Ето тази черви от тему. Даже тук го скъсах, без да искам нещо, ми го е скъсал. Обезглавил ми е черви, ето го. Не ми, че само с дърпане мога да го скъсаш, но както и да е. Имаме... да, забравих и. Имаме един метален повод, но него няма да ви го показвам. Ще ви покажа така кутията, защото иначе ще се таковат. И последната кутия отново с силикони. Не можеше да извадя. Ще започнем с нещо от тему. Мисля, че е за морски риболов. Аз не лова на морски риболов.
Няма как да знам, защото аз не съм морски рибар. Ето я една скаритка. Не знам за какво, не мога за нея да ви обяснявам, но поне и пише грамажа. 8,5 е тази. Не е ли много малко за море? Не разбирам. Ето още един черви, същия отново от Тему. Напълно същия. Просто е друга разцветка, черен и него може да го използвате както за изкуствена примамка, така и за нормален черви. Имаме още един от тези. Те са много хубави, бяха 10 кутии, реших да си взема. Ето тези са от Тему. Още доста от тях. Имаме още една бяла разцветка на този. И си взех едни изкуствени черви. Тези са от Тему. Ето такива 200 са. Ето такива разцветки. И имаме такива много странни. Аз не лова на изкуствени черви, защото просто не са. Това мисля, че също е... Да, това е торен просто изкуствен черви. Това имам джиглови от Тему. Тази даже мисля да си я сложа на... Ей, този силикон мисля да му вграда една джиглова. Този не мисля, че е за джиглова. Да. Този не е за джиглова, така като гледам. Този е за олсет куките. Ето тези, от накрая слагат тези на тях. Аз не знам те как се слагат. Олсет куките. Този не е за джиглова, тук ще го разбрахме, но ето тези са за... те са също за олсетна кука. Защо? Защо ми го причинявате? Мразя олсетните куки. Но на това ще му сложим джиглова. Не ми пука, че е за олсетна кука. Добре. Няма да стане. Се опитам да сложа една олсетна кука, ако помня точно как беше, защото не помня. Значи, доколкото помня, олсетните куки много ме дразнят. Значи, отдолу, през коремчето. Минава така, нали? Обръщаш се. Стига до края и го завърташ. Завърташ го, дърпаш, докато не влезе изцяло. Сега си мериш къде трябва да влезе. Получи се, бе. Ето. Това е олсетния монтаж. Даже сега ще ви го покажа. Ако искате да се научите да... Така, значи, отдолу гръбчето. Минава ти кукичката. Ето по този начин. Вкарваш додолу. Додолу извърташ. Вкарваш и ето така трябва да се подаде. Мериш си, ако искаш да отбележиш, ако ти е трудно. И точно където искаш да го вкараш. Я вкарваш до край. Хоп. И така би трябвало да е олсетния монтаж, ако не се лъжа. Ето, тук го сгреших. Окей. Няма да ви го покажам, гледайте си видеа от други хора. Аз не съм професионалист в олсетните монтажи. Няма как, дори да е грешен. Това е от всичките ми примамки хора.
които си взех, нали, наскоро. Ето също имам още такива разхвърляни из цялата кутия. Няма да ми трябва скоро, но това е от абсолютно всичко. Не, забравих, има още две, но тях си ги взех от друго място, от един магазин у нас, казва се Vitrax. Ето, вървят си с кутийката там. Всички общо ми струваха 28 лева. Грешка, 30. Грешка, да. Не бе, къде 30? Много малко ги изкарах. Може би са 40 или 50 лева всичкото. Това. Ето, много як цвят, поне за мен. Огнен. Това всичките са за кленчета. Огнен цвят. Имаме един син цвят. Всички са за средна дълбочина и не знам колко грама са, не пише на тях. Имаме един черен, няма всички да ги покажам, все пак много време ще отделиме, но има един черен, които са много за подценяване, но са доста добри. Ето имаме един черен. Кутийката си върви с тях. Може да си ги вземеш отделно, но кутийката си върви с тях. Може да оставя линк долу в описанието, къде се намира магазина. Ако искате да дойдете и да си купите. Казва се Vitrax. Много добър магазин, препоръчан от доста хора, дори за мен. Ето тези клатушки също са оттам. Те ми излязоха 48 лева точно, за тях помня. Те също вървят заедно с кутийката. Ще ви покажа само 3, за да не хабим време. Всичките са за пастърва. Ще ви покажа лично за мен любимите ми. Ето този цвят, който надали много ще лови, но ми е любимият цвят. Lighting, поне така го наричам. И още един мой любим цвят, ето, защото той е за по-мътните водоеми. Ето този червен, много ярък цвят, както виждате. Той не е точно червен, той е между червено и розовичко, но много добър цвят. Много хора подценяват белите. Но ето тези. Но те са много хубави. Защо? Всичките тези газят на средната височина и са 2,5 грама, по същия начин като... Не, те също газаха средната, но не мисля, че са 2,5. Ето я цялата кутийка. Също така има един друг много хубав магазин, около Кюстендил, където си взех ето този куфър, мега бокс. Доста е голям. Супер бек, така се казва. Ето отгоре дръжката, може да си седнеш на него. Много е полезен, тук има за 4 кутии. А отгоре има отделение, ако искаш нещо друго да си сложиш. Ще си взимам една нова от Twitch магазина, много хубава. Също ще отида там, мога да ви снимам клип какво си взимам. Това от мен, хора. Ай, чао и до нови срещи, ще се видим на Като фана риба.